Саудитска Арабия повиши напрежението през изминалите първи дни от новата година. Екзекуцията в събота на саудитския шиитски духовник шейх Намир ан-Намър, яростен критик на властите в Рияд, изостри напреженията в Близкия изток. Той беше един от 47-те екзекутирани в Саудитска Арабия в събота. Всички те са били с присъди за тероризъм, напомни ДПА. Смъртта на ан-Нимър предизвика нападение над посолството на Саудитска Арабия в Иран. Сградата в Техеран беше почти разрушена отвътре заради недоволството на протестиращите, съобщават световните агенции. Това стана и причината Саудитска Арабия снощи да обяви, че къса дипломатическите отношения с Иран. Обединените арабски емирства също обявиха, че отзовават посланника си в Техеран и понижават дипломатическите отношения с страната заради намесата и във вътрешните работи на страните от Персийския залив. Бахрейн е следващата страна, която скъса дипломатическите си отношения с Техеран днес. Решението на Саудитска Аравия идва в период на засилено напрежение и е безразсъдно и нерационално, заяви иранското външно министерство. Водачът на ливанската, шиитска групировка Хизбула, шейх Хасан Насрала, остро осъди Саудитска Арабия заради екзекуцията на шиитския духовник. В реч, предавана по телевизията с нощи, Насрала нарече убития ан-Нимър смел мъченик и свещен воин, който не е носил оръжие и не е участвал във въоръжен конфликт. Той е бил убит единствено заради критиките си срещу саудитската династия Ал-Сауд, продължи Насрала. Фаворитката на Демократическата партия за изборите до година в Съединените щати Хилари Клинтън заяви също с нощи, че екзекуцията на 47 души в Саудитска Арабия повдига сериозни въпроси, които Съединените щати трябва да зададат на саудитското правителство. Работим в редица сфери с някои правителства, чието политики и ценности са в разрез с нашите, нека го кажем направо, и които имат известни интереси, съвпадащи с нашите, допълни Клинтън. Саудитският кървав парад с отсичане на главите на общо 47 души, включително и на шиитския духовник, последван от оправдаване на екзекуциите чрез Корана, беше достоен за ислямска държава, това пише от своя страна Робърт Фиск във вестник Индипендент, цитиран от БТА. По думите му, тази кървава баня в земите на сунитската монархическа династия Ал-Сауд явно е била предназначена да разгневи иранците и останалия шиитски свят, разпалвайки с нова сила един конфликт на религиозна основа. Какво ще се случи на световната сцена в първите дни от новата година? Историкът професор Искра Баева е в студиото ни. Добре дошли. Добре заварили. Как да четем събитията в Близкия изток, професор Баева, на фона на новата година? Ами, за съжаление, не само Близкия изток, а и Европа и останалата част на света. Струва ми се, че не я чака нищо добро в новата 2016 година, защото старите конфликти се оказват неразрешени, те се разгарят с нова сила, а се страхувам, че през тази година могат да възникнат и нови противоречия. Изобщо навлязохме още през миналата година, навлязохме в един период на многообразни, разнообразни, с различни участници, с различни мотиви, с различни идеологически обосновки, конфликти или с други думи, макар и да не звучи много страшно, но на мен ми се струва, че ние като имам предвид земята, света, сме в нов военен период, период, който може да бъде наречен и Трета световна война, но една Трета световна война, която се води не по начина, по който се водили Първата и Втората, която се състои от множество дребни малки конфликти във всички части на света и дано те да не прераснат в един организиран общ конфликт, но тази възможност не може да се изключи. Това, което... От какво зависи обаче това израстване на този конфликт? Какво трябва да се случи, за да така да се случи този процес на израждане на конфликта и той да стане световен? Това е плод на това, което настъпи, бих казала, след края на студената война. За един период, четвъртвековен период, който на нас не изглежда в рамките на един човешки живот, това е много, това е цяло поколение, може да се смени, но в рамките на историята четвърт век не е дълъг период, това е малък период. Един период на опит за пренареждане на света. По време на студената война, която продължи около половин век, отношенията бяха много ясно разположени. Имаше две свръхсили и другите държави се ориентираха около тях. С края на студената война, която настъпи след капитулацията на единия от двата центъра, това бяхме ние, Истока, се създадоха илюзиите по-скоро, че настъпва един дълъг американски век, век в който първата сила, най-голямата сила в света, ще задава
параметрите на развитието и това ще бъде един свят на демокрацията, на организираните отношения, който изглеждаше един добър свят, много добър свят на една свръхсила. Все още изглежда добър свят, нали? Изглежда добър само за една малка част от света, изглежда добър този свят, но в тези 25 години бих поставила и точно датата, в който се почна да се пренарежда по друг начин американския век, 11 септември 2001 година. На 11 септември 2001 година, или само 10 години след края на студената война, се оказа, че Съединените щати имат съперници в идеята за нареждането на света. И тези съперници в отминалите 15 години, за съжаление, не са намалели, а като че ли са се увеличили. И една от причините за това е политиката на самите Съединени щати. И това много ясно личи в този дълъг цитат на Хилари Клинтон, която е кандидатка за президент от страна Демократическата партия. Тя казва, да, ние, Саудитска Арабия, да сега сме ужасени от този парад на кървав парад на отрязани глави. Обаче, все пак да не забравяме, че Саудитска Арабия е един от най-важните съюзници на Съединените щати в Близкия изток. Ако разшириме малко погледа и в други държави от този регион, ще видим същото двойствено отношение и смяна на парадигмата. В един момент тези съюзници са добри, трябва да ги защитаваме с всички сили и да отблъскваме всички обвинения, които са отправени към тях, а в други случаи те стават най-лошите. Кресна, и предприемаме. Това е политика. Това е политика, която е базирана само върху интересите, само върху интересите на Съединените щати и тези интереси... Има всяка държава защитава интереси, така, с това, че точно така. Не могат да го направят. Става дума, че това политиката на интересите е традиционна външна политика на европейските държави. Съединените щати винаги са се противопоставили на тази политика, на тази идея за външна политика и са твърдели, че тяхната политика се гради върху ценностни, а не върху интереси. И всичките външнополитически програми, като започнем с първата, отправени към света, това е 14-те точки на президента Уилсън, но може да се върнем по-назад и в доктрината Мънро, но от 14-те точки на президента Уилсън, Съединените щати винаги са излъчвали едни послания, които се градят върху ценности, а не върху интереси. А сега се отказва. Посланията са едно, реалните действия са нещо съвсем друго. Това е същото, което прави Русия. Тя казва, че не дава пари за въоръжаване. Но Русия никога не е градяла своята политика върху ценности, върху интереси. Значи там интересите са ясно изразени, така и с европейските държави, докато Съединените щати винаги са отричали този модел на политика, интересите. Това ли е новия съперник на Съединените щати? Не. Близкият изток е кризисен, конфликтен кризисен район, който е плод, бих казала, на европейската политика. Значи, това е наследство на европейската колониална политика, която създава, разделя противопоставени държави на други, а ние сега берем плодовете на това противопоставяне, но също така трябва да кажем и на американската политика в този регион и не само в този регион, а в целия свят. Противниците на истинските, големите противници на Съединените щати, не бих казала, че се раждат там, на Близкия изток. Те са глобални. Съединените щати вече имат много противници, именно поради тяхната водеща роля. Всеки много силен играч, всеки водач поражда противодействие. Така, да. Китай е един необявен противник, но конкурент, който се превръща в противник. Такива са и други азиатски държави. Но най-вече това, което притеснява не само Съединените щати и света, е политическата употреба на исляма. Това е, което притеснява и нас, притеснява европейските държави, Европейския съюз. Завръщай за малко, за да ми кажете, Русия сред враговете на Съединените щати ли е в момента? Без всякакво съмнение. Без всяко съмнение. То личи от всичко. Има санкции, има противопоставяне, има противоборство в Организацията на Обединените нации в Съвета за сигурност, така че Русия е сред нескритите явни противници на Съединените щати. Като говорим, да, за политическия ислам, защото ви връщам пак там, където спряхте току-що. То има ли от какво да се притесняваме предвид Турция и исламизацията, за която се говори там от страна разбира се, на Ердоган? Разбира се, без всяко съмнение има за какво да се притесняваме. И то лошото е, че еволюцията върви в посока на повишаване на тези притеснения, а не намаляване. Защото дълго време, особено след края на студената война, Турция беше най-сигурната защита на България срещу воинстващия ислям. Тъй като Турция е светска държава, ислямска и същевременно светска държава, с много силни традиции на кемализъм,
което означава светска държава и отделяне на църквата от държавата. През последните години, и то не малко, повече от 10, с засилването на партията на Ердоган, която е умерено ислямистка партия, и въпросът е къде ще поставим ударението, върху умерено или върху ислямистка. Значи дълго време и до ден днешен има наблюдателите, които казват, че Ердоган не е опасен, това е умерен ислямист, но на мен ми се струва, аз може би, защото съм историчка, и че трябва да проследим тенденцията. А тенденцията е от светкост към ислямизъм. Да, вярно, Турция продължава да бъде светска държава, но ислямизма се налага все повече и повече, и ако тази тенденция продължи, то в края на един по-продължителен период може да имаме една ислямистка държава, и в такъв случай границата, нашата защита, стената срещу нахлуването на крайния ислямизъм, политически ислямизъм, вече няма да бъде на източната граница на Турция, а ще бъде на нашата граница. От тая гледна точка Турция представлява опасност. Разбира се, другата видима опасност, която се коментира през последните дни, бих казал вече и месеци, е сменената външно-политическа парадигма на турската държава. Турската държава вече се основава на една друга стратегия, стратегия, която и ние вече добре познаваме, защото основното произведение на сегашния министър-председател на Турция Ахмет Давутоглу, и да припомня изследовател, теоретик изследовател преди това, преди да стане политик, е за неоисламизма, за стратегическите интереси на Турция, като наследник на Османската империя, а ние не бива да забравяме, че сме били част от тази империя. И ако погледнем малко по-широко на нещата, ще видим, че в момента агресивната политика на Турция по отношение на такива държави като Сирия, като Ирак, навлизането с войски, приемането, че това е турската сфера на влияние, е наследство от Османската империя. И не е много голяма стъпката между възприемането на онази част, близкоисточната, като наследство от Османската империя, и балканското наследство от Османската империя. Ние сме точно в това наследство. Надявам се обаче, че няма да има основания. Имат ли обаче основания великите сили, така наречени, да спрат исламизацията на Турция? Готови ли са да се промени? Мисля, че вече това понятие велики сили едва ли може да се използва. То е било понятие от 19 век. През 20 век вече има свръхдържави. Да кажа, след Втората световна война вече няма велики сили, има свръхдържави. И сега се съмнявам, че можем да говорим за велики сили, защото Европа вече е представлявана от една единна общност, Европейския съюз, част от който сме и ние, и може би една друга източна държава, каквато е Русия, но тя е евразийска, тя не е чисто европейска. Това, че има Европейски съюз, препятства възможността да използваме велики сили, защото всичките тези бивши велики сили, европейски велики сили, са в една държавна общност. Те имат различни интереси, опитват се да водят различна политика, но не могат да изиграят напълно самостоятелна роля заради принадлежността си на Европейския съюз. И за да се върна на вашия въпрос, играе ли Европейския съюз, вече така го разглеждам, някаква роля в възпирането на ислямизационните процеси в Турция? Отговорът е не. Не само, че е не, но ако наблюдаваме политиката на Европейския съюз по отношение на Ердоган и като министър-председател, а по-късно и като президент, ще видим, че Европейския съюз по-скоро подпомага процеса на ислямизация на Турция. Европейския съюз приветства и подпомогна процеса Ергенеком. Това е съдебно преследване на светските генерали, които са обвинени в намеса в политическия живот. Европейския съюз подпомогна смяната на конституцията, която ограничи правата на Конституционния съд, а Конституционния съд беше другата институция, която... Какво визирате, като казвате подпомогна? Как точно Европейския съюз? Приветства новите промени. Приветства, говореше се за права на гражданите, защитени права на гражданите, когато правителството на Ердоган въведе забратките обратно в училищата. Преди това те бяха забранени в училищата и в университетите, както и в Меджлиса. Какво имаше Европейския съюз, какво можеше да направи? Ами Европейския съюз би могъл да заяви, че Турция, която е кандидатка за членство в Европейския съюз, че Европейския съюз е една светска институция и приветства светския дух на държавата, което означава ненамеса на религията. Тогава защо не го направи?
Европейския съюз? Ами не го направи, тъй като имаха интерес от по-добри отношения с Турция и другата причина, и тя ми се струва по-важна, защото ще има по-тежки последици, тъй като Европейския съюз е загубил, даже не бих казала Европейския съюз, Европейската администрация е загубила, доколкото още го имало, чувството за опасност, свързана с принципите, върху които е изграден Европейския съюз. Приема се, че правата на човека са основната стойност, върху която се гради Европейския съюз. И от гледна точка на правата на човека, всяка туркиня има право да ходи или да не ходи с забрадка. Този принцип, приложен в Турция, има едни измерения, приложен за европейските държави, има други измерения. Тоест, това копираме до незнанието на европейските чиновници, да, до самата им подготовка, точно това искам до липсата да кажа. На... Точно това искам да кажа, че те не правят разлика между правото на човека и исламизацията и намесата на религията в обществения живот. Говорихте ми за Европейския съюз, но аз под велики сили и слушах ви между другото, защото ми беше интересно, но имах предвид Съединените щати и Русия, както и Китай, ако щете от една страна. И като говорим за исламизация на Турция, проблема с кюрдите, смятате ли, че Съединените щати и Русия, великите сили, които аз така наричам, са готови да разрешат поделяне на територията или откъсване на част от територията на Турция за кюрдите? Готов ли е този процес? Назрява ли? Ще се случи? Не. Мисля, че нито една от големите държави или независимо дали тя е свръхдържава, каквато е Съединените щати, или все пак регионална сила, каквато е Русия, не би си позволила да се намеса по такъв начин в границите на друга държава, която е регионална сила. Не, аз не ви питам дали Русия и Съединените щати ще се намесят. Аз се питам дали кюрдите, дали ще има разрешение, така да се каже, от тяхна страна към кюрдите, да си отцепат територия, стигне до пряк сблъсък на територията на Турция. Не, мисля, че по-скоро този процес би могъл да еволюира, да достигне до някакво решение, но не от турските кюрди, а от другите, иракските и сирийските. Всъщност оттам започва създаването на кюрдската държава. Съгласете се, че е абсолютно несправедливо. Един народ като кюрдския, който между 26-40 милиона, различни са данните, да няма своя собствена държава. И отговор на въпроса. Ще се стигне ли до отцепване на територия от Турция? Значи, и кога? В обозримо бъдеще няма до такова нещо да се стигне, но може да се създаде кюрдска държава, тя вече е създадена, прото държава е създадена, в иракските кюрди, сирийските кюрди и съответно, ако те постигнат единна държавност, което също не е сигурно, защото те могат да имат две различни държави, то те биха могли да поискат да се обединят с братята си кюрди в Турция, но в обозримо бъдеще такова преначертаване на картата на Близкия изток аз не виждам, защото това би нарушило толкова много баланси, че действително... Именно. Да, че действително една война е напълно реалистична в такъв случай. Но искам все пак да припомня. През 2003 година, когато се подготвяше кампанията, Джордж Буш младши подготвяше кампанията срещу Ирак, това бяха едни от причините, поради които Турция беше против тази кампания и дори отказа да използват базите, военните бази на нейна територия, защото предупреждаваше, че една атака срещу Ирак може да доведе до разпадане на държавата и до създаване на нещо като кюрдска държава. Така че това не е опасност, която сега се е появила доста отдавна и арогантността, нежеланието на Съединените щати да се вслушат в играчите в региона, доведе до тези последици, които виждаме. Така че процесите са много по-стари и когато са достигнали до тази точка на кипене, в която ги виждаме сега, те трудно биха могли да се върнат обратно без някакво решение. И въпреки това, не смятам, че някоя държава би се съгласила да се откъсна територия от Турция, защото това е един процес, който не може да бъде спрян. И тук вече се вмества и най-опасният сценарий за България. Сигурно сте го чули, че ако нещо такова се случи, то Турция може да поиска и същите сили, които са съгласили с създаване на кюрдска държава, могат да се съгласят да бъдат дадени на Турция като компенсации други територии, населени с Турция. Такива, за съжаление, има България. Не знам, чува този сценарий, но пък за това... Не, без всякакви. Аз не знам дали и колко мога да се нарека сценарий. Повечето от тях са конспирации, теория на конспирациите, спекулация абсолютно. Да. Така че не се доверявам на тях. Със сигурност се доверявам на историците, с които разговарям. Един ваш колега, професор историк, балканист, професор Сахара, той е японец, между другото, излучихме едно интервю с него в края на миналата година. Той допусна подобна възможност и попита дали страната ни е подготвена за такъв сценарий, при който голяма част от българите с турски произход, които се намират на територията на Турция,
просто ще се пренесат в България. И че подобна опасност би била по-голяма за България, отколкото да преминат бежанци от тук. Аз също като вас не смятам, че това е много реалистичен сценарий, но при всички случаи трябва да го имаме предвид. Даже не мисля, че ще се наложи да се преселват или обратно да се връщат изселниците в България за такъв тип сценарий. Все пак те са уседнали там и дават облика на при напрежение. Участие. При напрежение в турската държава. Напрежение в турската страна, при евентуален конфликт, който може да се разрази там. Все пак не бива да забравяме, че Турция винаги е преследвала много внимателно своите интереси. Никога не е кривала от тази линия, защото ако проследим съдбата на изселниците от България, многото вълни на български турци, които са заселвали за Турция, има един период след кипърския конфликт, когато те ги преселват в Северно-Кипърската Турска република, с което променя демографското съотношение на силите в Кипър. Да, предполагам, че това е модела, който е взет за тези промени. Все пак не бива да забравяме, че България е част от Европейския съюз. Трудно би могъл такъв модел да се приложи тук. Дори с такъв слаб Европейски съюз, който самата вие отбелязахте, че е толкова слаб. Но и въпреки всичко, такава промяна на границите, както виждате, особено в светлината на това, което става. Ако не допуснеш в Украина да се променят границите, как да допуснеш за един член, Украина все пак не е в Европейския съюз, как да допуснеш, и заради това има и санкции и всичко, как може да допуснеш нещо подобно с държава, която е член? Обсъдихме тази теза за Украина. Между другото, последната новина, която дойде от там, стана ясно, че няма да разрешат на тяхна територия да има американска военна база. Това официално обявиха от Киев, но за сметка на това пък ще искат военно сътрудничество с Полша. Това промяна ли в отношенията между Украина и Москва? Има ли затопляне, има ли отстъпление? Ясно е, че по техните закони те нямат и право на подобна база да има на тяхна територия. Не само това. Украина провежда една последователна антируска политика и това е напълно естествено в хода на заради това, което се случи. Това тя личи и от проблемите с енергоснабдяването на Крим. Защото не знам дали забелязахте, но имаше един референдум, мини-референдум в Крим. Да, беше много интересен, защото резултатите от него бяха доста любопитни. Оказа се, че 95% от жителите на Крим са готови да изчакат 3 седмици без ток, за да може Руската федерация да им осигури, но не и да точно така. Искат но, да станат част. Знаете ли каква е причината? Украина, защото няколко пъти им се наложи да се лишат от ток от Украина и Украина вече изглежда несигурен източник на ресурси. И затова предпочитат да изтърпят нещо насилно, защото е ясно, че веднъж използваната този механизъм, спирането на тока, за да бъде принудено населението, то може да бъде използван и друг път. И както виждаме, това се прави с и други държави, с други енергийни източници. Природния газ е един такъв фактор, който може да изиграе и политическа роля. И затова предпочитат жителите на Крим, предпочитат да изтърпят малко, но после да са сигурни в енергоснабдяването. Добре. Така че светът е изпълнен с Европа също така, с дребни противоречия, които имат и конфликти, които са в различни фази. Някои са в остра фаза, после са в прикрита и студена фаза, но във всеки един момент могат да се възвият. Не завършвайте още, имам още маничко време, искам да погледнем към Полша. Да. Тя обяви, че готова на сделка с Лондон и да подкрепи ограничаването на мигрантите срещу още натовски сили, обаче в Централна Европа. Възможно ли е това да се случи, тъй като референдума за излизане на Великобритания от Европейския съюз е другата тема, която тая година ще следим? И все пак, възможно ли е Полша да иска още натовски сили на нейна територия и да им се разреши да се случи всъщност? Да, това е напълно възможно. Полша е пълноправен член на Северно-Атлантическия пакт. Тя има армия, макар и не такава, каквато е имала преди това, но възможността да има допълнителни военни сили е предизвикана от опасността, която вижда в лицето на Русия. Често пъти се случва така в историята. Опасенията винаги са за предишен период, а не за настоящия. В момента няма никакви възможности Русия да атакува военно или по друг начин Полша, тъй като тя има достатъчно много проблеми в други части, най-малкото Украина, да не говорим и за Сирия. И въпреки всичко, първо на страха очите са големи и второ, това е възможност на Полша да повиши своята стойност както в Европейския съюз, така и в Северно-Атлантическия. Да получи дипломатически успех, всъщност, сега при тези преговори. Но
по отношение на Полша, все пак не бива да забравяме, че има еволюция в полското присъствие в Европейския съюз. Новото полско управление на Право и справедливост е една доста консервативна, доста крайна партия. И ние, когато говорим за ролята на религията, не бива да забравяме, че има повишаване на ролята на религията и в Европейския съюз, вярно на друга религия, на християнството, в случая на католицизма, която едно управление, което се връща към старите си рефлекси при предишното управление на Право и справедливост, което предизвиква реакция на либерално мислещата полска общественост. И също така и на все още либерално, макар и консервативното управление в Европейския съюз. Искрено се надявам, че няма да има сблъсъци и между различните течения в християнската религия. Надявам се, че това, което загаднахте в момента, изобщо няма да се случи. Аз също. И не искам да ви каня за разговор по тази тема, наистина. Така че дано това да е в кръга на вероятностите и тезите, но не и на реалностите. Благодаря ви, много интересен разговор беше за мен. Благодаря и аз. Темите в първия работен ден за тази година. Желая ви хубав вечер.